Законът показва безсилието на човека и спасителната сила на Бога. Един друг текст е в Евангелието от Матей 19 глава. Ако искаш да влезеш в живота, пази заповедите. Стих 17. С каква съвест може да се каже, ако искаш, на някой, чиято воля не е свободна, казва беседата. На това казвам. Тогава, според тези думи на Христос, свободна ли е волята? Ти искаше да докажеш, че свободната воля не може да желая добро и че без благодата тя неизбежно служи на греха. Тогава с каква съвест я правиш напълно свободна? Същото може да се каже и за тези думи. Ако бъдеш съвършен, ако някой ме последва, който желая да спаси живота си, ако ме обичате, ако продължавате, като обобщение, както казах, нека съберем на едно място всяко споменаване на думата ако и всички глаголи в заповедно наклонение, най-малкото за да помогнем на беседата с един голям брой думи. Всички тези предписания са безполезни, ни казва тя, ако на човешката воля не се приписва нищо. Как е възможно да примирим съюзът ако с простата неизбежност? Отговарям, ако те са безполезни, Вината е твоя, че са такива и че дори не са нищо, защото ти веднъж твърдиш, че нищо не се приписва на свободната воля, правейки свободната воля неспособна да желая добро, а тук обратното я правиш способна да желая всичко добро. Или да не бива в твоя ум едни и същи думи да са едновременно лед и огън, едновременно потвърждавайки и отричайки всичко. Също чудя се защо нашият автор намира удоволствие в това да повтаря толкова често едно и също нещо, винаги забравяйки своето заявено намерение. Освен, може би, защото му липсва увереност в неговата позиция и иска да победи противника си само с обема на своята книга или да изтощи силата му с отекчителния труд да я прочете цялата. По каква логика, питам аз, Следва, че волята и силата трябва веднага да са на лице, когато се казва «Ако желаеш, ако някой иска, ако направиш». Нима чрез такива изрази не показваме много често безсилие и неспособност. Например, ако искаш да си равен на Вергилий като поет, добри ми меви, трябва да пишеш поезия различна от тази. Ако искаш да надминеш Цицерон, Скотус, трябва да замениш своите тънкости с най-висше красноречие. Ако искаш да се сравняваш с Давид, трябва да пишеш псалми като неговите. Тук ясно са показани неща, които са невъзможни за нашата собствена сила, макар че всичките могат да бъдат извършени чрез Божията сила. Така е и в Писанията. Чрез такива изрази ни се показва какво може да се направи в нас чрез Божията сила и какво не можем сами да направим. Нещо повече, ако такъв език се използваше за неща, които е крайно невъзможно да бъдат направени, неща, които дори Бог никога не би направил, тогава думите могат правилно да се нарекат безполезни или абсурдни, защото биха били изговорени на празно. Но така те са използвани не само за да покажат безсилието на свободната воля, която не може да направи нито едно от споменатите неща, но също да покажат, че ще дойде време, когато всички тези неща ще бъдат направени, но не чрез нашата сила. Тоест, чрез Божията сила. Това във всички случаи следва, ако позволим такива изрази да съдържат познание за това, което може и трябва да бъде направено, както ако някой би обяснил: Ако пазиш заповедите, последния начин, ако някога имаш волята да пазиш заповедите, която ще имаш, но не от себе си, а от Бога, който дава на тези, на които желая, тогава те ще те запазят. Или да го кажем по-пълно. Тези думи, особено у нези, които са хипотетични, изглежда също са поставени, за да обясняват Божието предопределение, което е непознато за нас и те го включват в себе си. Тоест, те имат предвид следното. Ако искаш, ако желаеш, тоест, ако си такъв, какъвто би бил, ако Бог е решил да ти даде тази воля да пазиш заповедите, ще се спасиш. Чрез това изразно средство ние имаме възможност да разберем двойната истина, а именно, че не можем да направим нищо от себе си и че всичко, което правим, Бог го прави в нас. Това ще бъде моят отговор към онези, които не са доволни само да кажат, че тези думи показват само нашето бесилие, а твърдят, че те също доказват някаква сила и способност в нас да вършим заповяданите неща. По този начин ще стане явно също, че не можем да правим нищо от заповяданите неща, и в същото време можем да правим всичко, явно, т.е. ако припишем нашето безсилие на нашата собствена сила и нашата способност на Божията благодат.